Здравейте! Както вече ви обещах в коментарите на някои от моите видеа, ще направя майсторски клас за ето тази гъбка, ягода амигуруми. За целта са ми нужни червена прежда, която ми е бомбон, доста дебела, остана ми от предна поръчка, предишна, зелен цвят за дръжката и за чаша листчетата и жълто кафяло за семенцата, напълнител силиконов пух, губерка, ножица и най-важните инструменти, кука номер 3 за самата ягодка и по-малка номер 2 за изплитане на дръжката. И така започваме, като отстрана нещата, които в момента няма да са ми нужни. А това ми е маркер, за да отбелязвам началото на реда. Така, взимам червения конец и започвам с кръгче амигуруми, плъзгаща се бримка. Ето така слагам на указалеца. Умотвам го и през тази дупчица правя една бримка, която е затягаща бримка. И не се брои. Тя е само да застегне, да се оформи тук едно кръгче. После в тази това кръгче вътре изплитаме 6 бринки или стълбчета с без намятка. Значи 2, 3, 4, 5. Готово, 6 съм направила и конеца, крайчета го издърпвам, да се затегне тук, да няма дупка голяма. Това е първия ред, 6 стълбчета без намятка. Ще плетем по спирала, което значи, че няма да правим след всеки ред съединителна бримка. А започваме направо в бримките от първия ред. И те са така. Първо да сложа моя маркер, контрастния цвят. Ето така го слагам, за да обознача началото на втория ред. И търся началната бримка от първи ред. Като това крайче ще гледам и да го вплетем. Ето ми е бримката. Слагам върху, отгоре на иглата, това крайче. И плета първото стълбче без намятка. Едно. Втората бримка от предходния ред ще плетем 2 стълбчета без намятка. Това ще бъде наддавката. Едно стълбче в същата бримка. Второ стълбче.
така се редуват до края на втория ред. Едно стълбче в съседната бримка, две стълбчета без намярка. Ето едно. Две. Следващата бримка е едно стълбче. По-нататък две стълбчета. В една и съща бримка. Едно стълбче. Две стълбчета. Изваждаме маркера и го слагаме на нов. За начало на следващия ред да ни отбелязва. Третия ред имаме две стълбчета без намятка. На третата бримка от предходния ред плетем надавката. Едно. Две стълбчета. В следващата бримка две стълбчета. И се получава надавка или увеличават се бримките по кръга. Едно стълбче. Две стълбчета. В следващата прибавяме, увеличаваме, надаваме е точната българска дума. Следва едно стълбче. Следващата още едно стълбче да станат две стълбчета. По-нататък е надаването. Едно стълбче. Две стълбчета. Едно. Две стълбчета. И сега надаването. Едно стълбче и в същата бринка още едно стълбче. Махаме маркера. По-нататък четвърти ред имаме три стълбчета и надаваме на четвъртото. Едно. Две. Три стълбчета. В четвъртата бримка надаваме едно стълбче. И в същата бримка още едно. Следват пак три бримки. Една. Две. Три бримки. В четвъртата две стълбчета без намяка. По-нататък пак се повтаря. Една, две, три стълчета в четвъртата надаваме. Едно, две и последно. Едно, две, три и последна надавка и бавка надавка.
Увеличават се бримките. Това ни беше четвъртия ред. Сега следва петия. А петия ред е 4 стълбчета без намятка на давка. Едно. Две. Три. Четири. В петото надаваме. Едно. Две. Пак четири. Стълчета. Едно. Две. Три. Четири. Надаване. Едно. В същото две. Едно. Две. Три. Четири. Надаваме. Едно и в същата. Още едно стълбче. Следно за този ред. Едно. Две. Три. Четири. И следното надаваме. Следващия шести ред имаме пет стълбчета без намятка на давка. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Надавка. О, шестата бринка. Едно. Две. Едно, две, три, четири, пет, надавка. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Надавка. Едно. Две, три, четири, пет, надавка. Последния шест. Шести ред с надавки.
Не, шести ред, ми седми ред. Шест стопчета без намятка, наддавка. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Наддавка. Едно в същата римка. Две. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Наддавка. Мастата ми присъхна. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Наддавка. Едно. Две. Един. Два. Три. Четири. Наддавка. Махаме маркера и го ставяме на ново. За осмия ред, а на осмия ред ще плетем без наддавки, без изменения. Стълбчета без намятки.
Така, следват свивките. Премествами си маркера и започваме да свиваме 12-ти ред. Имаме две стълбчета. Едно. Две. Сега следва свивката. Взимаме половината част от бримката, тази, която е от към нас, с куката. Първата бримка и съседната, пак половината. Взимаме конеца, изкарваме през тези половинки. Стават две бримки на куката. Намятаме и ги изкарваме. Следват две стълбчета без намятка. Пак свивка. Взимаме съседната половина бримка и още следващата половина. Намятаме, изкарваме през тях конеца и тези две бримки ги изкарваме наведнъж. Едно стълбче, две стълбчета. Свивка. Взимаме половинката и съседната половинка от бримката на предходния ред. Взимаме, намятаме, прехвърляме конеца през тях и пак намятаме и изкарваме. Следват едно стълбче, две стълбчета. Свивка. Незабележима свивка. С половинките на бримката от предходния ред. Две стълчета без намятка. Следва свивка. Взимаме половинката, втората половинка, изтегляме конеца и свиваме. Една, едно, две стълбчета. Свивка. Едно стълбче, две стълбчета, свивка, едно стълбче, и тук ще направим свивка, след едното, понеже остават две бримки до края на реда. Колкото да направим свивката. Така. После имаме следващ ред. Стълбче с една намятка. Пак грешка. Стълбче без намятка, свивка. Стълбче на намятка, без намятка, свивка. Незабележима свивка. Стълбче без намятка, свивка.
Турче, бежна мярка. Свивка. Турче, бежна мярка. Свивка. Просто вече ме заболя палеца на дясната ръка от тези. Да видим какво беше. Това беше свивката. Айде ще я повторя, защото като заговоря и забравям. Свивката. Следва стълче без намятка. Свивка. Стълче без намятка. Свивка. Стълче без намятка. Свивка. И още една свивка правя, защото останаха две беремки до края на реда. Така, следващия ред, пак по същия начин, правим едно стълче без намятка. Свивка. Едно стълбче без намятка. Свивка. Ето ягодата се оформя. Видеото е бяло сигурно, защото не съм застанала на правилното място. Но тук ми е единственото възможно. Стълбче. Свивка. Стълбче. Свивка. И последна свивка. За този ред. Сега. Ето е дупчицата, която става. Ще напълним с силиконовия пух. Ето го. Откъсвам. И слагам с пръста. И пълня. Още малко.
Хайде още малко. Като има, ще пъхам. Като няма, прави економи. Купих си, между другото, сега си стих да споделя силиконовия пух. В интернет го продават. Мен ми го изпрати 1 кг с поръчка от Варна. Една жена или момиче. И още имам от него. Ето е ягодката. Сега последния ред. Само сливки. Докато се затвори дупчицата. Така с този пръст мушкам навътре силиконовия пух. Да не се захваща в гримките и да се показва отвън. Ето свивка. А ще е трудничко. Както и всичкото останало, но тук е най-трудно. Защото трябва да се върти. Все едно е остър завой. Взимам половинката и другата половинка. Изкарвам през тях. Намятам. И още един път изкарвам. Взимам половинката. Другата половинка от бримката. Намятам, изкарвам. Намятам, пак изкарвам. Взимам половинката. Да видим. Да си помогна с другата кука. Изкарах ги. В смисъл, изкарах бримката. И това мисля, че е последното. Ето махам маркера. Ето виждате какво се получи. Изтеглям конеца. И го отрязвам. И сега този край. Го подмушвам да се скрие в така отстрани. Много е така. Ето така. Подмушвам и дърпам. Още няколко пъти. Да не се показва това пух. Така, иди, най-отдолу ще го извада. На дупчетата, която е амигуруми. Бримката амигуруми. Ето я извадих я отдолу. И сега ще удържа този край. Като издърпвам конеца. И го отрязвам. Така. Ето ми е ягодката. И сега в тази губерка ще вдяна жълто кафявия конец. Два слоя, тук са 4, ще разделя. Да направим семената.
Готово. Ето го конеца. Тук завързвам два пъти на възел. И започвам да шия сумената от горния край, където завършихме. Вкарвам жълтия конец. Ето така. Значи тук и да се показва няма проблем, защото ще изплетем дръжка и ще се покрие. Ето на втория ред от дупчицата вкарах конеца и зашивам от единия ред до другия. И вървя надясно, като през 2-3 бринки изваждам иглата. Ето го първото семенце готово. Следващото. И надясно през 2-3 бринки. Как да го плета да се вижда? Така. Като се изплете в кръг първия ред, слизаме през един ред надолу. И понеже тази процедура е лесна, ще ви оставя сами да си я довършите. Добре, айде да покажа. През един ред надолу, между двете семенца, изкарвам иглата за втория ред. Ето. И ще се разположат шахматно. Ето тук. И оставам. По-нататък, ето. Къде си, Боже, ето. Оставам ягодата настрани. Взимам зеления конец с ето с по-тънката кукаща плета. Започваме. Дръжката пак с бримка амигуруми или стягаща се бримка. Хващаме тук, за да затегнем кръгчето и плетем 6 стълчета без намятка. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Стягаме конеца. Ето така. И сега плетем 4 бринки синджир. Един, два, три, четири. Ето ги. И правим съединителна бринка в съседната, във втората бринка от края на синджира. Влизаме в бримката и изваждаме конеца и го изваждаме през бримката. Това е съединителна бримка. В съседната правим стълбче без намятка. Значи в третата стълбче без намятка
И в четвъртата стълбче без намятка. После прем съединителна бримка в тези 6, които сме изплели като първи ред. Ето, влизаме тук в бримката от предходния ред. Изтегляме конеца и го минаваме през бримката. Това е съединителната бримка и повтаряме действията. 1, 2, 3, 4, за да направим съседното, как се казва, чашелищата или каквото е там. Не съм много силна по ботаник. В съседното втора бримка правим съединителна бримка. В третата и четвъртата правим стълбче с не със, а без намятка. Без намятка. И тук правим съединителна бримка. Така, направихме двете листчета. Правим едно, две, три, четири бримки синджир. После следва съединителна бримка. Стълбче без намятка. Стълбче без намятка. Съединителна бримка, за да се съедини към кръгчето амигуруми. Едно, две, три, четири бримки. Синджир. Съединителна бримка. Стълбче без намятка. Второ стълбче без намятка. Съединителна бримка. Четири бримки. Синджир. Четири. Съединителна бримка. Стълбче без намятка. Второ стълбче без намятка. Съединителна бримка. Едно, две, три, четири. Последно листенце. Съединителна бримка. Стълбче без намятка. Второ стълбче без намятка. И съединителна бримка. Ето ги станаха 6 листенца. Сега трябва да направим дръжката. Трябва да откъсаме отдръжу дълъг конец. И сега тази бримка отдолу на тези листчета я хващаме с
пупката и я изкарваме през дупчицата. Центъра на бримката амигуруми. И конеца тук през бримката. Така, сега да видим какво следваше. Правим 5 бримки. Асинджер 1, 2, 3, 4, 5. И с съединителни бримки слизаме надолу. Ето така. Ето и дръжката. Изкарваме конеца. И остава да го пришим. Листчетата и дръжката да пришим към гъбата, пардон, към ягодката. Ето така. Забождате две карфици. Това си го скривате. И го пришивате, но това ще остава сами да си го направите. Ето така. И ягодката е готова. Благодаря ви за вниманието. Надявам се да се възползвате от този майсторски клас и най-вече да е доволна с Паска, която го поръча. Поставяйте палец нагоре или ако не ви хареса надолу, коментирайте и най-вече станете абонат на моя YouTube канал. Ще има и още майсторски класове за напред. Приятен ден! Що не ще да спира?